Здравейте хора, днес ще снимаме клип на Лоб Такси. Надявам се да ви харесва. И в първия терен, понеже аз наскоро си я изтеглих. Малко е гадно, но нищо. Може да ви се стори скучно, но трудно и забавно. Аз съм това зелено такси, което сега се блъсна. И почваме. Явно гледат на клипчета. Аз не ви ги препоръчвам. Не са яки. Ще снимам епизоди на Heyday, само малко ще трябва да поиграя, понеже съм доста зле. Реших да снимам тази игра, понеже ми хареса. Гадното е, че има доста неща, които са яки, но и на всички им харесват. Трябва да взимаш хората и да те откарваш, ти дават пари. Доста е трудно, понеже се пускаше в колите. О, подарък! Супер! Мисля да играем тук. И какво ли ще ни се падне? Нищо. Трябва да ми още 2000 да си купим яка кола. Като минавате пред колите, ви дават пари, но когато се блъснете, нищо не става. Мисля, че тук ще бъде доста лесно. Не мога да кажа, че играта е лоша. Не е от най-яките, но става. Малко е бебешка, ама кои други игри да снимам. Някакво хората като сега сами идват. Обаче на мен това не ми дава пари, което сега ще направим рекорд ми. Стига де. С турбото ще стане още по-бързо, което е много по-яко. Турбото изчезна.
Аз бих искал да потопя рекорда, обаче ми е малко трудничко. За това ви покажа друга игра. Сега може малко да поиграем на Heyday. Не съм много добър. Нищо. Нещо ми заби. Ти момичко иска. Еше и там. Тази бабка го иска. И тя яйце ли бе. Аз без кокошки останах. Пълен съм. Никой ли не ми е вземе нещо? Моля ви хора, взимайте неща от магазина ми, понеже съм много беден, така да кажем. Доста съм зле. Ето сами видяхте колко съм зле. Правя това, поне трябват. Ако знаете как да сте спечеля пироги, какво е? Ако знаете как, ми кажете, долу под клипа напишете и ето това също, ако знаете от това вече ми пишете отдолу под клипа. Ще ви бъда много благодарен. Ще трябва да видим малко. Така, къде продават царевица? Ето. Хоп. И се прибираме и почваме да правим покупки. Така, освободихме си малко място. Дай да направим една мисия. Мога да направя още всичко много по-лесно. О, аз едно трябва да взема. Да, вече така всичко е супер. Я извлекам. Да. Има нещо доста странно. Отключихме си. Има нещо доста странно, което е, че камиона завива нагоре. А пък после идва отдолу. Ето. Това ми е много странно. Трябва да ми е тук. Две такива. Направим две крем соли и такива. Не знам, ще трябва. Нещо, което мога да изпълня. Значи една крем супа ще ми трябва само. Така яко. Айде, моля ви, моите неща.
понеже аз се нуждая доста място. Ще продавам какво искате да продавам, но трябва да изкупувате, разбира се. Самата, че лопата супер. Царевичка. Доста. Някакви любими. Повечето като всички. Мисля това да е за днес, така че чао хора, моля ви дайте лайк и пишете отдолу под клипа, ако може. Чао хора, не забравяйте да лайкнете клипа. Чао!